Замразяването на яйцеклетки или сперматозоиди е хубаво да се направи преди стартиране на химиотерапията, понеже има възможност репродуктивната система да се увреди след лечението. Естествено, това не означава, че това ще се случи, но просто това е план Б. И сега, при жените какъв е процесът? Посещава се специалист, който извършва такъв тип процедури. Започва се с преглед и с пускане на изследвания, за да се види дали има някакви налични инфекции в половата система. Ако няма, вече се стартира с хормоналната стимулация, чиято цел е за кратък период от време да се предизвикат яйчниците да произведат повече зрели яйцеклетки. Стимулацията съответно се стартира в определени дни от месечния цикъл и медикаментите, които се използват, са инжекции, които се бият в корема и хапчета. Някъде около 10 на дни трае тази стимулация и на определен период от време се ходи отново на преглед с ехограф, за да се види дали нещата се случват както трябва. И вече следващия етап е пункцията, или иначе казано изтеглянето на зрелите яйцеклетки. Това се прави с пълна упойка. В най-добрия вариант процедурата трае около час и след това още 10 на дни се пият хапчета. След процедурата може да има болка и дискомфорт, но това е в умерените граници. Корема може да е подут, може стомашен дискомфорт да има, леко зацапване. Не е много приятно, но това е положението. По време на лечението ежемесечно може да се слага друга инжекция, която се казва Резилиго, и това, което ми обясниха за нея, най-просто е, че тя предпазва яйчниците от химиотерапията, слага се на всеки 28 дни, когато трябва да настъпи цикъла, и друго важно тук е, че веднага след пункцията може да се премине към химиотерапия, не трябва да се чака. Същото важи и за Резилигото, може то да се поставя паралелно заедно с химиотерапията. Аз бях в болница Надежда с доктор Стаменов, там ми направиха тази пункция на яйцеклетките. Казвам го, понеже друго се е от първо мнение, нали, някой да чуе добри думи. И отделно те имат фонд при тях, по който може да се кандидатства и цялата тази процедура да бъде безплатна за пациента, което си е една огромна помощ. Относно яйцеклетките нямам повече какво да кажа. Другите неща, които имам да ги кажа, ще са в другите клипове.